Това е бизнес тено, тежък бизнес ден, без етикети, ризи от бразилски лен. Не Пабло, бандитски фен, но тук валят пари, вали от бизнесмен. Не подражаем с думи, не повтарям ден, планината горе, медитирам зен. Бързам, бавно, закъснял, не бърза. Почнах късно, гледай как ми върза. Заложи да загубим, ама май прибърза. Казах и че тръгваме и тя побърза. Хвана се на хорото, но не се завърза. Чуме да ги реря и май ги свърза. Те първа започвам, не пил съм вода. Искат да мислят, че мога да спра. Кажи кой се вълнува от твоите тонове. Взимаме суми без касови бонове. Нашите не бягат пешки с слонове. Вашите се стягат болешки с тонове. 100 са зад нас и колешки и донове. Вечер щом пием поръчваме домове. Нищо не крием, записваме томове. Не подражаем и няма рейбоно 2. Те първа започвам, не пил съм вода. Искат да мислят, че мога да спра, но не спирам пак, записвам трак за трак и ме слушат както слушат пак. И пак, чака рак, ама рак не идва и чакаш пак. В рапа се чувствам експерт, знам, че говорите, нямате терт. Правя го, щото скучая си вкъщи. Правя си кефа, кой ще да се мръщи. Те първа започвам, не пил съм вода. Искат да мислят, че мога да спра.